един бърз клип с това да ви напомня, че днес е време за манифестиране. Ако не знаете защо, може да влезете в профила ми и да видите последното видео за новолунието в Телец. Сега ни се дава уникалната възможност да манифестираме и да си представим, че живота, който мечтаем, ще го имаме, защото точно за 6 месеца можем да променим изключително много силно своята реалност. В момента нямаме нито една планета ретроградна, това е голямо нещо, така че ако допреди няколко седмици имахме ретроградни планети, които ни караха да учим, да преосмисляме, да трябва да има някакъв стоп в живота ни, то сега имаме страшен късмет, защото енергията е отключена и ни се дава страхотната възможност да кажем какво точно искаме. Тоест, сега може да отделите по-специфично време да манифестирате своите желания, като не само да ги запишете като някакви по-така обикновени, ами отделите време за това как ги усещате, как си представяте живота след 6 месеца, дали сте сгодени, какво се е случило лятото, примерно дали сте искали да предизвикате да манифестирате любов, опишете я подробно, какво сте правили, как сте се чувствали, какво сте искали да се закупите, кое е мечтаното като вещ, нещо, което много ви е било важно в този период, как сте се зарадвали, когато сте го получили. Опишете всяка една почивка, на която искате да отидете, какво сте облякли, какво време сте прекарали, какво сте видели. Тоест, тук сега е прекрасно време да отделите малко повече фантазия, за да може да манифестирате точно това, което желаете. Знайте, че винаги ние определяме своята реалност, така че бъдете изключително изчерпателни и позитивни. И за лични консултации може да ми пишете в Instagram или в Facebook.